Обичах живота си преди болестта, обичах и нея. Пътувахме, забавлявахме се, правихме планове за бъдещето, да имаме семейство, да се оженим. Бъдещето изглеждаше подредено и щастливо, точно каквото трябва да бъде за едно младо семейство. Не мислехме, че нещо може да ни спре. Болестите бяха нещо далечно, случващо се на някой друг, а ние бяхме в разцвета си. Млади, влюбени, окрилени, вярващи, че най-доброто тепърва предстои. Не мечтаях за съвършено начало. Мечтаях за него. Не мислех за трудности. Мислех за дом, за сватба, за утре. Обичах Иван без страх. После дойде диагнозата като гръм и отнесе всичко познато със себе си. Безкомпромисно жестока, отнемаща, необещаваща. Дните след диагнозата не знаех какво да правя и как да се държа. Стоях до нея, гледаха как спи, как диша, как се бори. Стискаше ръката ми така, сякаш тя ме държеше на този свят. Истината е, че не знам кой от нас двамата спаси другия. Аз съм белият творец на живота си сега. Първите дни се изгубих и плачех тайно. Надявах се да е лош сън и аз да не съм участника в него. После започнах да се боря. Не защото не ме беше страх, а защото обичах семейството си повече, отколкото се страхувах и намирах сили в мечтите си. Представях си бъдеще. Болницата е като безвремие. Гледах Диана как понася всичко това, всяка сесия, всяка болка и си мислех, ако бях аз на нейно място, дали щях да успея. Чувствах се безсилен, как мога да успея да я защитя от нещо, което не мога да победя сърце. Празна стая, тишина, в мен догаряща свеща на един свещен боец и свещена самота. И тогава започна истинската битка. Битка, която изискваше химиотерапии, трансплантация на стволови клетки. Още не съм забравил страха и може би не искам. Той ми напомня, че всеки ден е безценен. Научих, че болестта не е само физическа. Тя е самота, безсъние и отчаяние. Но и шанс човек да открие в себе си сили, които никога не е подозирал, че притежава. После пламъкът изгря, с нова сила ме заля. Лечението започна и реалността ни се сви. В болнични стаи, в прегледи, в тишината на чакалните. Светът навън продължаваше, но нашия спря. В очакване, в надежда, в молитви без думи. Дни, в които задавах въпроси, на които нямаше отговор. Ще оцелее ли? Ще го боли ли? Ще ни има ли? Когато нямаш глас и викаш в съня ми, аз ставам твоят глас, дъха и мисълта ти. Прегръщам световете ни едно перо ни гали и страхът е вече ти.
Лечението ме взе парче по парче. Сила, енергия, коса, памет, глас. Но Лъчезар беше до мене, за да ме събира. Държеше ръката ми по време на вливките. Близостта му ми даваше спокойствие и сигурност. Ден след ден преодолявах страха си и стоях до нея не просто като съпруг, а като стена. Бях гласа й, когато я нямаше. Бях очите й, когато затваряше нейните. Бях вярата за всичко, което исках да ни се случи. И когато тя падаше, я повдигах и исках децата да знаят, че мама е оградена от любов, вяра и топлина. Държах ръката й в болничната стая, надявайки се да й предам цялата си любов. И гледах как лечебната отрова се влива в вените й, а тя притихваше и се оставаше в ръцете на лекарите. Зави се с любовта ми. Диша, лесен нов ден и сивият рефрен е цветен за мен. Отпивам светлина и пак намирам теб в нея. И когато най-накрая излязох от болницата изтощена, но жива, не исках живота да ме изненадва. Исках аз да създавам своите мечти. Затова пред сълзи и смях, пред вратите на отделението, предложих на Пламен да се ожени за мен. Мъжът, който стоя зад гърба ми в най-тъмното, който се погрижи за децата ни, когато ме нямаше, за дома ни, когато отсъствах, за любовта ни, когато потъвах. От 2019 съм в ремисия, изпълнена от благодарност, че ме има и че празнувам всички празници с съпруг, който ни позволи на живота да ме напусне. Диша, диша. Сега знам, всеки ден за нас е подарък. Но искам още животи, в които ще избирам Ценка. Бяхме заедно преди болестта, ще бъдем заедно и във всяко утре. Днес сбъдваме заедно отново у дома. Тя е домът ми и сърцето на семейството. Благодарна съм му с всяка усмивка, с всяка прегръдка, с всеки дъх, с всяко следващо утро заедно. Това, което научих, че любовта е най-силното лекарство. За тази любов съм благодарен. Аз казах да преди бурята, но Иван ми показа, че най-големите любовни истории се раждат вътре в нея. Някога викам без думи, без край си.